Добър вечер! Утре времето над страната ще бъде слънчево. Ще има и временни увеличения на облачността, но само на отделни места ще превали. Вятърът ще е доумерен. Максималните температури ще са предимно между 28 и 33 градуса, в София около 28. Атмосферното налягане ще е по-високо от средното за месеца. Край морето ще остане почти без валежи, но ще се усеща вятър. Максималните температури ще са между 28 и 30 градуса, морската вода е около 25 градуса. Над планините на отделни места ще превали. Ще духа слаб по високите части и умерен северен вятър. Дневната температура на 1200 метра ще е 21 градуса. Утре над Балканския полуостров ще бъде предимно слънчево с временни увеличения на облачността над южните и източните райони. Вероятността за валежи е малка. Предимно слънчево ще е над Испания, Южна Италия и по-голямата част от Франция. Над северните райони от Апенинския полуостров ще се развива мощна купесто-дъждовна облачност, очакват се валежи и гръмотевици. Над страните от Централна Европа облачността ще е променлива и на отделни места ще превали. И у нас през следващите дни е възможно да превали. В петък ще бъде малко по-хладно, но без съществени валежи. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!